На летището в Дубай съм, където ни чака 6 часов престой, преди да заминем за Куала Лумпур. Доста сме гладни, тъй като пътувахме 5 часа до тук. Много се чудихме дали да слезем до центъра за тези 6 часа и да разгледаме Дубай. Аз никога не съм идвала, но смятам, че съвсем скоро ще посетя Дубай в отделна екскурзия. И сега сме доста гладни и ще си вземем нещо за хапване, защото след това ни предстои 7 часов полет до Куала Лумпур. В общи линии близо 24 часа сме на път. Храната на летището изглежда доста апетитно, има много изкушения, но аз в момента съм на строг режим и не искам да си позволявам много калории. Затова ще си хапна най-вероятно една салата или един чия пудинг. Ще преценя. Но да, доста добре изглежда. Това е салатката, която си взех. Салата Цезар с пиле. Изглежда доста добре, много апетитна, а аз съм и доста гладна. Така че нямам търпение да започвам. Ще си хапна добре, за да си наваксам часовете прекарани тук и мисля да я карам на фастинг до утре. Така ни посреща Куала Лумпур в общи линии. Доста облачно и направо се изглежда буреносно. Здравейте! Днес отиваме да посетим няколко типични малайзийски храма. Смятаме да посетим един от най-известните Batu Caves, а също така и няколко други, на които не успях да запомня точно имената. Стискам палци времето да е хубаво, защото тук много бързо се променя и непрекъснато или вали, или е както в момента облачно, дори в момента леко препръсква и се надявам да не ни развали плановете за деня. В общи линии е изключително топло и много задушно, дори в 6-7 сутринта, тъй като не знам дали заради часовата разлика, но аз станах много рано и излязох малко да се поразходя. В 6 сутринта беше около 26 градуса задух. Виждате тук зад мен гледки. След малко ще ви покажа Batu Caves. Събраха ни бананите!
не позволяват да се влиза в този храм с обувки, връщат хората, всички трябва да са събути. И навсякъде е пълно с тези маймунчета, много сладки, са голяма атракция на това място. Непрекъснато ми направи впечатление, че се бият за храна. Ето, хапват си кокоси, от някъде се намират кокосчета. Тази маймута е по-голяма. Изглеждат доста спокойни между хората. Отиваме на нощен живот малко в Малайзия. Между другото, тук в Куала Лумпур моето впечатление е, че самата инфраструктура на града доста наподобява Дубай. Грандоманско е, голямо е и отиваме в един от най-известните скай барове, руфтоп барове с невероятна гледка към двете така известни коли тук. Ще бъде много интересно. Страхотно е. Невероятна архитектура.
Това е входа за Skybar. В Skybar 51 сме, така известният популярен руфтоп бар в Малайзия. Препоръчаха ни го и сме дошли да изпием по едно коктейлче, безалкохолно. Както знаете, тези, които ме познават, аз алкохол не пия, но е много красива архитектурата. Skybar 51, ако сте в Куала Лумпур, искате да си направите красиви снимки. Повечето идват тук, между другото, с такива рокли, купални, много интересно, но снимките стават невероятни, изключително професионални. Тук виждам, че повечето хора си носят специален прожектор, а пък и доста готин бар. Може би наистина най-предпочитаната локация за снимки. Както виждате, дори са си донесли професионални камери. Вече няколко момичета видях, които с страхотни рокли си правят снимки на фона на тази невероятно красива гледка. Много съм впечатлена.